Имаме рожден ден, но няма да пеем. Една от ученичките на Бадема, тя се казва Даниела Атанасова, вземала уроци по саксофон от него, заедно със своята сестра Юлия. Имат един много красив, талантлив дует Мания, който кара оркестъра тази вечер да свири доста по-добре, отколкото сигурно забелязахте. Те ще изпълнят песента от филма Blues Brothers, Think. Дует Мания, дами и господа. Благодарим ви много!